Добро утро на всички усмихнати деца! За днешното пътешествие с Гайчо и Лу ще ни бъде необходима учебната тетрадка по български език. Готови ли сте? Днес Гайчо и Лу ще ни разкажат за това как да съгласуваме съществителните и прилагателните имена по род и число деца. Захар! Това е най-киселото нещо в машинарен и изобщо в целия космос. Не знам как го ядете вие на Земята, но аз реших да пробвам. Железни слуги, изсипете лимоните! Лу, какъв е лимонът? Жълт. Това е прилагателно име, защото ми зададе въпроса какъв. Колко са лимоните, които изядох? Един? Да. Какви са лимоните от купчината? Жълти. Като част на речта, жълти е прилагателно име, защото ми зададе въпроса какви. Колко са лимоните? Не съм ги броила, Гайчо. Много са. Да. Което значи, че прилагателното име жълт е в единствено число, а прилагателното име жълти е в множествено число. Сещаш ли се на къде бия? Мисля, че да. Прилагателното име се мени по число. То може да бъде в единствено или в множествено число. Естествено, че да. Виждал ли си моите домашни любимци? Имаш домашни любимци? Естествено! Ето! Не можеш да се сетиш обаче какви са имената им. На тези табелки са написани прилагателни, които отговарят на всеки любимец. Хайде сега да отгаднем кои са домашните любимци на Гайчо. В левия аквариум, където е написано единствено число, за кого се отнася прилагателното? Шарена или зелени? Разбира се, че правилно избрахте. Отнася се за рибката. Една шарена рибка. Единствено число има това съществително и разбира се съгласуваното с него прилагателно име. За кого може да се отнася прилагателното име зелени? Зелени е в множествено число, значи се отнася за водораслите, които са в аквариума на Гайчо. Да проверим дали мислим правилно. Ама във втория аквариум няма рибка, има само водорасли. И? Е, къде е домашният ти любимец? Не зацепваш ли? Другият ми домашен любимец са водораслите. Ама че, яко! Не знаеш, че може да имаш домашен любимец водорасло. Тези са по-специални. Ще ти кажа после. Сега да сложим табелите. Табелата с прилагателното име шарена отива към аквариума с рибката, на която пише единствено число. А табелата, на която пише зелени, отива в аквариума, на който пише множествено число. При водораслите. Точно така. Сега ще ти кажа как се казват. Рибката се казва шарена, а водораслите зелени. Както прилагателните. Да, но с главни букви. Все пак са имена. Жестоко! Да видим какво си запомнила за числото на прилагателното име. Промени числото на прилагателните имена, като ги запишеш в мъжки род, женски род и среден род. Ето ги и тях. Топли, златни, весели. Прилагател. Хайде сега да променим числото на трите прилагателни имена. Какви? Топли. Какъв? Топъл. Какви? Златни. Каква? Златна. Какви? Весели. Какво? Весело. Хайде да проверим дали Лу ще се справи с задачата на Гайчо. Ните са с множествено число. Въпросът, с който откриваме прилагателно в мъжки род единствено число е какъв? Из думата един. Топъл. Златен. Весел. Въпросът, с който откриваме прилагателните имена в женски род единствено число е каква? Из думата една. Топла. Златна. Весела. За откриване на прилагателни имена в среден род единствено число използваме въпроса какво и думата едно. Топло, златно, весело.
Хайде още един път да си припомним. Когато откриваме прилагателно име в мъжки род, задаваме въпроса какъв. Пред думичката поставяме думата един. Топъл, златен, весел. Когато откриваме съществителни и прилагателни имена в женски род, поставяме въпроса какъв и думичката една. Топла, златна, весела. Когато откриваме прилагателно име, поставено пред съществително, в среден род поставяме въпроса какво и думичката едно. Топло, златно, весело. Запомнихте ли, деца? Какво означава това? Че прилагателните имена, също като съществителните, имат не само число, а имат и род. Те се променят в зависимост от това, пред какво съществително са поставени. Решената задача трябва да изглежда така. Топли. Топъл. Топла. Топло. Топли. Много. Топъл. Един. Топла. Една. Топло. Едно. Златни. Много. Златен. Един. Златна. Една. Златно. Едно. Златни. Златен. Златна. Златно. Весели. Много. Весел. Един. Весела. Една. Весело. Едно. Ако прилагателното име можем да свържем с думата много, то е в множествено число. Ако прилагателното име можем да свържем с думите един, една, едно, то е в единствено число. Заслужи си обиколка в голямата книга. В нея има всичко, което искаш да знаеш. Има ли отговор на въпроса, кое се е появило първо, кокошката или яйцето? За това не съм сигурен. Скачай в центрофугата. Ще се видим след малко. Е, как беше? Главата ти изглежда доста по-голяма. Сигурно си научила много неща. Ще споделиш ли как изкара там? Да, но имам въпрос за теб. Ще напиша изреченията, но ти трябва да допълниш прилагателните имена в тях. Съгласен ли си? Нямаш проблеми. Имаш прилагателните висок, висока, високо и високи. Направих снимка на... Хайде, дечица, опитайте да изберете кое прилагателно име да поставим на празното място. Направих снимка на дърво. Какво дърво? Направих снимка на високо дърво. Единствено число, среден род. Дърво. Сега ще намеря прилагателното. Какво дърво? Едно дърво. Значи единствено число, среден род. Поставям думата високо. Направих снимка на високо дърво. Правилно! Виж какъв интересен факт научих. Стефка Костадинова е шампион на... Стефка Костадинова е шампион на скок. Кое прилагателно ще поставим тук, деца? Кой въпрос ще зададем? Какъв скок? Точно така, правилно. Избираме прилагателното висок скок. Стефка Костадинова е шампион на висок скок. Да проверим, Гайчо, дали ще се справи с загадката на Лу. Скок. Помагам си с въпроса какъв, мъжки род и един, единствено число, скок. Висок и в единствено число, мъжки род. Прилагателното е висок. Да! Знаеш ли, че планината спира ветровете, но една определена планина? Виж изречението. Планина спира ветровете. Каква планина спира ветровете, деца? Висока или високи? Можете ли да отговорите? Каква планина? Точно така. Висока планина. Високата планина спира ветровете. Да проверим дали Гайчо мисли по същия начин. Те. Помагам си с въпроса каква планина? И думата една за единствено число.
Планина е в женски род единствено число. Поставяме прилагателното висока. Пишем го с главна буква, защото с прилагателното име започва изречението. Точно така! Още едно изречение и си свободен! Внимавай да не ми вземеш родата! Все пак аз съм твой учител! Хайде те, забавно е! Само още едно изречение! Ето го! Баскетболният отбор има състезатели! Какви състезатели има в баскетболния отбор, деца? Какви състезатели? Правилно, високи състезатели. В баскетболния отбор има високи състезатели. Хайде да видим дали учителят Гайчо ще се справи. Какви състезатели? Много състезатели значи прилагателното е в множествено число. Високи – множествено число. Сега доволна ли си? Ама много! Иначе си научила интересни неща, но аз ще те науча на повече, защото съм най-умният в машинария. Знам, че Гайчо е най-умният в машинария, но е време и ние да покажем колко много сме научили днес. Затова ще ви помоля да отворите учебната си тетрадка по български език на страница 54 и да започнем работа в нея. В задача 1 трябва да променим прилагателните имена, извинявайте, от мъжки род в посочения род и число и да попълним правилно таблицата. Ще си помагаме с въпросите какъв, каква, какво, какви. Когато въпросът е какви, значи прилагателното трябва да бъде в множествено число. Хайде да започнем с първото прилагателно. Висок, какъв? За женски род въпросът беше каква и ще запишем точно така, висока. Моля, попълнете самостоятелно прилагателното висок за среден род и за множествено число. За среден род задаваме въпроса какво? И съответно отговора е високо. За множествено число въпросът е какви и отговорът е високи. Моля след приключване на урока самостоятелно да попълните силен, палав, студен. Не забравяйте въпросите каква, какво и какви. Хайде заедно в задача 2 да подчертаем прилагателните имена. По-късно вие ще ги препишете заедно с съществителните, към които се отнасят. Казахме, че те заедно образуват словосъчетания и ще определите техния род и число. Започваме с стихчето Южнякът. Аз ще го прочета, вие слушайте внимателно и подчертайте с вълнообразна линия или с вълничка прилагателните имена. Южнякът. Топлият вятър духа ли туха, тревите го чуха, зелени чорапки обуха. Старата круша през сън се услуша и за да чуе подаде ушенце малко зелено листенце. Хайде сега да започнем от първия куплет. Топлият, какъв? Вятър, топъл. Значи първото ни словосъчетание е топлия вятър. Така, задаваме въпрос. Какъв вятър? Щом въпросът е какъв, значи е мъжки род. Щом задаваме въпроса какъв, е и единствено число. Моля,
Ето тук долу имате пример. И на тези редове тук долу сега ще продължим да пишем. В първия куплет продължаваме нататък да открием друго словосъчетание от прилагателно и съществително. Тревите го чуха, зелени чорапки обуха. Какви чорапки зелени? На следващия ред записваме. Зелени чорапки. Тук въпросът е какви чорапки зелени? Значи словосъчетанието е в множествено число. За да определим обаче какъв е рода, превръщаме думата чорапки в единствено число и задаваме въпроса какъв и значи словосъчетанието зелени чорапки е мъжки род. Какъв чорап? Множествено число. Продължаваме нататък. Старата круша. През сън се ослуша. Старата круша. Каква круша? Стара. Задаваме въпроса каква. Значи словосъчетанието е в женски род. Щом е въпросът каква е единствено число. Продължаваме нататък да търсим. През сън се услуша и за да чуе подаде ушенце малко зелено листенце. Записваме малко зелено листенце. Тук прилагателните са две, малко и зелено. Какво листенце? Малко зелено. В кой род и число, деца, е това словосъчетание? Моля, запишете сами. Ако сте записали среден род, единствено число, значи сте отговорили правилно. Моля, отбележете си задача 3 да изпълните самостоятелно след урока по български език. Вашата задача е да разширите изреченията с подходящи прилагателни имена. Ще дам пример. Имам колело. Ще добавя прилагателно. Имам червено, голямо, синьо, бързо, шарено колело. Ще избера едно прилагателно, което ще съгласувам по род и число със съществителното колело. В изречението рибките плуват. Мога да го разширя. Моите шарени рибки плуват. Или червените рибки, зелените, големите, малките. Тук съществителното е в множествено число. Затова и нашето прилагателно трябва да бъде в множествено число. Последното изречение – заваля дъжд. Какъв дъжд? Силен, пороен, студен, топъл. Вие ще изберете какво прилагателно да поставите пред съществителното дъжд. Задължително трябва да го съгласувате по род и число. В задача 4 е необходимо да свържем всяко съществително име с подходящо прилагателно. Хайде сега първо да прочетем кои са съществителните имена. Те се намират в дясната колона и това са домат, чушки, котарак, лимон. В лявата колона са прилагателните имена мил, червен, печени, кисел. От всички прилагателни имаме само едно в множествено число. Това е печени. Него ще съгласуваме или ще свържим с съществителното чушки, защото то е в множествено число. Моля, свържете печени с чушки. Задаваме въпроса: какъв домат?
Мата може да бъде и кисел, и червен, но аз предлагам да го свържем с прилагателното червен. Червен домат. И остана последното словосъчетание кисел лимон. Какъв лимон? Кисел. Моля, запишете в дясно на празните редове словосъчетанията мил котарак, червен домат, печени чушки, кисел лимон. В задача 5 трябва да превърнем прилагателни имена, да превърнем в прилагателни имена, извинявайте, съществителните, които са поставени в скоби. Подобна задача имахте за домашно и съм сигурна, че ще се справите много лесно. По радиото звучи, в скобите е поставено съществителното дете, песен. В примера е дадено, по радиото звучи детска песен. В изречението «Мама купи» в скоби е съществителното стъкло «Ваза». Каква ваза? Много лесно ще превърнем съществителното в прилагателно и ще запишем «Мама купи стъклена ваза». Мама купи стъклена ваза. Каква ваза? Стъклена. Словосъчетанието «стъклена ваза» е в женски род, единствено число. И последното изречение в задача 5. Вървях по в скоби слънце пътека. Каква пътека? Слънчева пътека. Вървях по слънчева пътека. Словосъчетанието слънчева пътека е в женски род, единствено число. Моля, запишете на празните редове. В задача 6 заедно ще подчертаем подходящите прилагателни имена, а по-късно вие ще напишете самостоятелно текста на свободните редове под картинката. Готови ли сте да работим? На една горски-горска в скоби поляна падна... Хайде да изберем каква поляна? Горски или горска? Каква поляна? Моля, подчертайте с вълничка онова прилагателно, което смятате, че е правилно. На една горска или горски поляна падна. Продължаваме нататък. Синя или синьо балонче. Подчертайте онова прилагателно, което можем да съгласуваме по род и число с думичката балонче. Продължаваме нататък. Изпуснато от детска или детско ръчичка. Подчертайте подходящото прилагателно. Видя го едно дива или диво козле и дотича при него. Моля, подчертайте подходящото прилагателно име. Готови ли сте? Сега ще чета, а вие проверете дали правилно сте подчертали прилагателните имена. Дали сте ги съгласували по род и число с съществителните. На една горска поляна падна синьо балонче, изпуснато от детска ръчичка. Видя го едно диво козле и дотича при него. Моля, препишете текста на свободните редове. Очаквам ви утре. Надявам се днес в часа по четене да бъдем заедно. Прегръдки от мен. Усмихна ден, деца!